Здравейте! След доста дълго прекъсване се връщам на позиция пред камерата и смятам да започна да ви показвам видеа, в които да дискутираме, да насоча вниманието ви, да ви разяснявам някои дребни детайли, дребни, но важни, от публичната реч. Да, това ще бъде публична реч, а не публична реч само за деца, защото нещата са принципни. Когато говорим за деца, трябва да се съобразяваме с възрастта, уменията им да възприемат, прочетените книги, възпитанието и така нататък, но тук ще говорим за принципни неща. Така че, първата тема, която искам да ви отворя вратичката малко, да ви открехна преденцето, да го дръпна да погледнете, това е за силните и слабите думи. Когато искаме да кажем нещо, разбира се, че имаме възможност да подчертаем някоя дума с жест, с поглед, с динамична особеност, с скоростна характеристика на говора. Така че трябва да сме наясно какво искаме да кажем. Силната дума подчертава нашето послание. И ние добре не е точно да я подчертаваме с жест. И така, ето го първото изречение. Аз никога не съм ял баклава с боза. Ще се опитам да го кажа равно. Аз никога не съм ял баклава с боза. Май се получи по-добре. А сега ще ви покажа как може да се промени смисъла или посланието на това изречение. Аз никога не съм ял баклава с боза. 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 Усетихте ли как се променят нещата? В единия случай говоря за аз, за себе си, в другия случай че не съм ял, може би съм пил, кой знае, баклавата става дума, или пък става дума в другия случай за това, че не съм ял баклава с боза. Може би съм ял баница с боза, нещо друго с боза, или пък не съм ял баклава с боза, т.е. баклава съм ял, но не съм пил боза, пил съм ариан, или кой знае, водичка може би. Внимавайте. Овладейте тази проста техника, начин на мислене и ще видите как лесно и бързо ще можете да променяте, без да се замислите, едно послание само с подчертаване на силна дума или промяна на силната дума. Аз съм доктор Мартин Карнонски и в моя канал Публична реч за деца може да намерите още и още полезни видеа. Както разбира се и в моя YouTube канал Мартин Карнонски. Всичко добро и до скоро!